Здравейте! Днес ще ви покажа как си правим у дома пица. Направих си тесто, което тесто го разделих на две, за две пици ще бъде. Много бързо, много лесно, много вкусно. С нещата, които имам в къщи. Това е томатен сос за пица. Сега ще го разтеля така хубаво навсякъде. Имам още малко за още една пица. Пиците не са толкова голями, може да го направя и на едно. Но тъй като ще използвам бекон, ще използвам... Имам шунка, имам салам. Ще сложа, ето го и бекона, който имам в къщи. На другата пица ще сложа лилав лук, защото много харесва сина ми лилав лук. Ще сложа още какво. Той иска и кисели краставичка, иска една люта чушка. Абе, пицата, каквото имате налично в къщи, това слагайте. Всъщност, този сос за пица го купувам, ето го пица крем. Го купувам от Унгария, разбира, защото съм в Унгария, но е много хубав. Много сочна стават. Пицата не самя, много тъничка. Ето така. Така, не трябва много да се слага. Ще сложа бекон. Значи първата пица е за дъщеря ми, защото тя по този начин харесва с бекон и с салам. Кашкавал. Преди харесваше кисели краставички, но сега отказва. Ето така, това е достатъчно. Ето го и салама, който имам. Така ще я нареда. Ако ви харесват рецептите, които правя, моля, абонирайте се за канала. Да, знам, качеството не е добро, но директно снимам от телефона си, директно качвам, без обработка, без абсолютно нищо. Така ще сложа още малко бекон, защото всъщност аз имам още един бекон, който ще го използвам за другата пица, така че тук ще го сложа целия. Защото тя харесва бекон. Така или иначе нищо от друго няма да изсложа отгоре. На другата пица ще сложа, имам маслини, лилав лук, шунка, ще сложа бекон или колбас. Сина ми, слава богу, хапва всичко. Ето така, настъргала съм си и кашкавал. Ще поръса. Може да сложите и моцарела само с... Абе, всичко може. Просто каквото имате в къщи може да го сложите. И става много вкусно. Тестото за пица правя го абсолютно същото, което ми е и за мекици. Имам го в канала Кремитоля. Моля, абонирайте се. Едно и също за пицата, едно и също е за мекиците. Така че ако сте любопитни как го правя, много бързо става. Но по някой път, когато нямам мая в къщи, слагам бак пулвер. Също става много хубаво и тогава не трябва да изчакваме да втаса самото тесто. Ще ви покажа и крайния резултат след това, какво се е получило, как се е получило. Ако ви харесва, моля, абонирайте се за канала ми Кремитоля. На всеки 2-3 дни ще качвам видео и до следващия път!